тука да хвали Бога. Слава да бъде на Господа. Нека да кажем заедно Алилуя. Още един път по-силно Алилуя. Още един път по-силно Алилуя. О, нека да размахаме ръцете си за Исуса Христа. И вие, които вярвате и които не вярвате, размахайте ръцете си. И вие, които сте отдолу, нека сега, нека да го посрещнем. Онзи, който иде в Господнето име, нека да му ръкопляскаме. Ръкопляскайте за Исуса! Ръкопляскайте за Исуса! Ръкопляскайте за Исуса! Слава да бъде на Неговото име! Ние сме щастливи! Ние ще сме щастливи тази вечер още повече, когато ръце се издигнат, не да поздравят царят на царете Исус Христос Божият Син, но ние ще се радваме още повече, когато хиляди, когато десетки хиляди ръце се вдигнат, за да изкажат нуждата си от Него, за да кажат, че Исус Христос е тяхната голяма нужда, да кажат, че те се нуждаят от спасение, да кажат, че те са необходими на Бога, за да станат Негови деца и да носят славата Божия, както в Ямбол, така и в цяла България. Нека да кажем още един път слава на Бога! Още един път слава на Бога! Well, you can run anywhere you want, and you can do, and you can don't, and you can hide behind your smile, but it only lasts for a while. I
made you in that cold, gray tomb. The chains of death could not consume. And now your power has conquered all. Now your power has conquered all. My love, your power has conquered all. Yes, my love, your power. Идеологии се струшиха, за да се открие на всички в България вечната, непоклатимата, единствената основа Господ Исус Христос. Слава да бъде на Негото име! Той идва тук, тази саран, този обеден час, не да ви кара да се печете на слънцето, но да ви освети с лъчите на слънцето на правдата. Днес българският народ има много мрак в своите сърца. Днес българите имат много скръб в своите сърца. Те мислят, че нямат бъдеще. Те мислят, че нямат утрешния ден за себе си. Те треперят какво ще купят, какви ще бъдат тяхните пари, дали ще отидат тяхните спестявания. Той се безпокойте. Ако вие имате Исуса във вашия живот, няма да се покладите. Слава да бъде на Господа! Той е отговорът на всички въпроси. Той е отговорът на всички проблеми. Той е алфа и омега, началото и край. И аз желая той да внесе радост в сърцата на цялото. Да ви направи щастливи, защото тези, които вярват в Бога, включително и аз, включително и тези, които пеят, това го правим не за пари, не заради някакви привилегии, не поради политически амбиции, но ние го правим от радост, защото сме Божии чада, защото Исус е нашата основа, защото Бе отговорил на всичките ни проблеми и ние нямаме за какво да се грижим. Слава да бъде на името Му!